Здравейте хора, днеска ще вземе скина там от Snowfall чалинджите. Е, сега точно си минах последния чалиндж. Да хвърля още един снежен човек или да го използвам, така че да. Е, сега би трябвало да си получим и скина. Да, ще направим пак някоя комбо, ще стане като за тази скинга, ще оттестваме и така. Да преминаваме, искам с нетърпение да видя скина. И 9000 XP. Плюс Snowfall skin, майка мила. Няма еволюции. Май давай чанта. Да, която и тя е доста яка. Стакерка мисля, че ще се връзва доста. Тулглайдер обаче. Аз Тулглайдер мисля, че ще бъде як за него. И това падане тук е синьото. Правим една игра да го видим. Доста як скин бих казал. Затворника от Power Peak. Имам още два клипа за качване, които са две уинки. Значи да. Очаквайте ги тях следващите дни, може и днеска. Или пък може свините да започне и това да го видите по-късно. Всеки момент ще ни пусне. Ооо. Доста як скин бих казал. Супер. Мисля да пада на парадайса. Да, с това падане ще го играя, само че с глайдер не знам с кой. Хубавото е, че скина като миналия си съм дава чанта. Да, с това глайдер не е лош. Даже е доста як. Окей. Помпа и шилд, най-доброто нещо е като падате. Този клип може е ритва, може и да не е, ще не. Зависи ако ми се занава, ако ми се... Минте са, в принцип. Ето ги. Така имам фул шилд, имам оружие, така че е време да търсим хората. Чанта е доста яка да ви кажа. Цел яко. Мене ми е чудно дали паднаха хора на парадайс. Това ми е въпрос. Аз уж ме лето, пък като жив човек нещо. А, ей го. Оху, по-спокойно да брато. Чил. Той е едитър бил човек. Опа! Ехе... Вземя билдър, бе. Ха-ха-ха!
Aí te dá vontade de vir com o Gulam Builders. Ne kadar bir usta bir şey ne az bu bir ne kadar sen fay para da istedim çok güzel. To sprawdź tu Aether na Builder, mogę nauczyć mnie. Se dá o tiro com os homens, por favor, que tá último. Não sei como picas. Nem isso fluxo. Tchau. Isso aqui não sei, é dosta jak. Само кога нямаше това нещо като платам, ако може да се маха, да ще е доста яко, ама... С това и без това си е добре. Така, Ритъл Рол. Уху, тук мапа се е разтопил почти, бе. Тей, бро. Или, по-спокойно, спокойно. Е. То се сдигава направо. Се сдигава ли беше това? Еми, това мисля да бъде хора от този клип. Надявам се да ви е харесал. И да. Надявам се да ви е харесал взимането на Icefall скина. Мисля, че така се казваше. Snowfall е Snowfall скина. И харесате видеото, абонирайте се, напишете коментар. Сега пак ще ви го покажа да видим точно как се казва. The Prisoner, окей. Ето го скина, ето го и Backbling-а и така. Чао, чао и до следващото видео.